Факултет Бизнес и мениджмънт на Русенския университет организира среща с работодатели в рамките на Дните на кариерата. Инициативата е насочена към професионалната ориентация и успешната трудова реализация на завършващите бакалаври и магистри от факултета. Университета все още има имидж на предимно инженерен вуз и запитванията специално за специалисти от нашата област са по-малко в кариерния център, с който ние активно работим. В случая нашата цел е студентите да се запознаят с възможности за стаж, евентуално за работа, да придобият представа за това какви са очакванията на работодателите към тях и в голяма степен да придобият адекватни на пазара на труда очаквания за това какво би следвало след тяхното завършване. Един вид те да разберат какви са работните места, каква е работната заплата, какви са възможности за реализация. Студентите имат представа за работодателите, придобиват повече информация, създава се една комуникация и така процесът, през който минава бъдещия кадър за реализация на трудов пазар е по-ясен и по-лесен. Може да се каже, че получавате една ориентация професионална. Да, точно така. На работодателите беше предоставен алманах на завършващите студенти от всички специалности на факултет Бизнес и мениджмънт.